това видео ще направим корица на книга. Затова отиваме в търсачката и пишем корица на книга. Както вече знаете, аз обичам да започвам празен шаблон, затова избирам празния. Отстрани също може да изберете от създадените шаблони и да ги персонализирате както желаете. Ето ние в момента това ще направим. Първо ще сменим заглавието на книгата и ще си го кръстим откритията на малкия откривател, например. Започвам да удължавам самото поле, за да може да излезне текста. После ще го доизкусоряваме, променям и останалите, за да изглежда по-добре. Ето, тук изписвам на малкия изследовател. Нека да бъде. И едно име за автора, който е написал тази книга. Например, ще кръстим Каролина Христова. След като вече сме преименовали самата книга и започваме да променяме шрифтовете, ще си изберем най-подходящия, този, който на нас най-много ни допада. Започвам да пробвам различни възможности, така че да ми хареса най-много. Най-много ми допадна първия вариант. Сега ще сменя и на останалата част от заглавието, шрифта. Май ще бъде ето този. О, да, така най-добре изглежда. Остана да сменим и шрифта на автора. Мисля, че така е най-добре. Сега започваме да правим различни елементи, така че да изглежда добре. Ето, написах изследовател като елемент. Той ми допадна. Премахвам останалите, защото смятам за излишни. След това смятам да добавя още някой друг елемент. Ето така май ще изглежда най-добре върху сянка сякаш. Ще потърсим и други възможни елементи. Май този не е лош, но пак нещо не ми допада много, затова ще потърся някой съвсем друг. Все пак ще се опитам по някакъв начин да го нагода, затова ще променя позицията на човечето да мина отпред, но пък някак си текста на заглавието бяга, затова ще го премахна. Ще потърся някой друг елемент, например глобус. Ще поставя момченцето най-отпред, сякаш е изцяло над света, като ще преместя и сянката да е под него, но трябва да я преместя най-отпред, защото в момента е отзад зад картинката. Така мисля, че изглежда много по-добре. Разбира се, ще променим цвета, така че да съвпада с цвета на панталончето му. Взимаме от пикъра, за да може да вземем цвета и малко ще отдебелим долното заглавие. Нещо интересно, което може да направим е да сложим вместо ото една лупа и нещо, което забелязах е, че съм направила правописна грешка. Вместо откритие съм написала октрития или нещо такова. Първо ще поставим лупичката там, където ще е ото. Малко ще я изместа с бутоните, след което ще направя поправката и ще премахна самото О, за да може да изглежда все едно, че лупата е буквичката О. Между другото, бях правила преди време един дизайн, с който вместо О бях поставила един глобус и пак изглеждаше много добре. Тъй, че може да го експериментирате това. Също така може да използвате и други елементи, които на вас най-много ви допадат, така че да изглежда добре самия дизайн. Другото, което обичам е, че може да използваме елементите за заглавие, за да направим интересна книжка.
и да ги поставим като самото заглавие да седи най-отгоре. Сега, тъй като Каролина нещо не се вижда много добре, ще сложа облачето, така че да контрастира малко повече и ще нагодя и друго облаче малко по-назад, така че да има малко повече елементи и да не седи празно в горната част. Донагаждам останалата част, може да променим и цветовете на облачето, но така не ми допада, така е най-добре, след което ще свалим снимката, за да може да направим и молкъп на съответно на тази книжка. За да направим молкъп, създаваме дизайн, персонализиран размер 1080 на 1080, след което качваме снимчицата или картинката, която сме изтеглили от Canva. Поставяме я в центъра или просто я издърпваме. Редактиране на снимката и отиваме в Molkups долу. След което търсиме съответно молкъпа, който най-много ни харесва. На мен ми харесва книжките от разпечатки. Избирам книжката и с влачене така ще го разбере програмата и ще стане корица на книгата. И ето това е крайния вариант.